Здравейте хора, аз съм Стив Кенуи и това е епизод на Майнкрафт. Как да почнете един survival. Първо, само че настроя малко камера. Да. Изберете си World. Чакаме заради. Не знам, и аз снимах 2 части на Майнкрафт, но нищо няма в телефона. Не знам какво стана, но ще видя. Трябваше да са в телефона. И защото съм сам. И продължаваме. Да не слагам никакъв сиз, защото напуснахме какъвто и да е било свят. И така. Хора, когато Майнкрафт той докато заради, докато такова, аз да съм сместа. Да, още малко да ви разкажа. Преди няколко дни тръгнах на начала. И сега трябва да събера дърво. Първото нещо, което в Майнкрафт трябва да направите винаги, дори да сте с приятели, е да съберете дърво. Съберете колкото според вас ще ви достатъчно за една нощ. И според мен някъде към 3 дървета ще са ми достатъчно. Аре бе! Хора, бъкнах. Това не е на място. Аре бе! Отивам за някой друго дърво, че това по-късно храна. Трябва да съберете, сега ще отида за дърва, както казах, защото първо е важно дървото. И по този начин, като имате храна, дървото е най-нужен ресурс. Всякакво каквото и да е. Така. И стават някакво сега ако ви бяхме. Какво да ви свършва. Така. Ето и това е последното. Трябва да се сърдите. И хора, ще направим една кратка пауза, след малко ще се... Не, хора, сега малко ще се върна, малко кратка пауза. И ето хора, вече са тук, продължаваме. Да, играя. Колко хубаво съвършено. Трябва да се свържем зарядното. Една секунда, хора. Тя се чока на такова. И продължаваме. Ако имате това с наша стъпника, събирате, ако са 4. Опа. Ето, като изтъквате цялата дърва, да се разпада. И сега гледайте хора, този трик и други ютубъри са го правили, но аз да ви го покажа. Взимате